които са така които ни изградиха към семейство, като семейство отбора. Това е първата Сърбия, която направихме. Първият така турнир, който отидохме без никакви амбиции за нищо. Отидохме да се забавляваме наистина и там станахме трети. Победихме в групите Виламарк с онзи отбор тогава. Това е най-хубавият ми момент до сега. Имаше в самата Сърбия първата вечер, защото понеже моите не обичат да пият алкохол, аз не обичам да им се карам, нали, така в кавички, ме бяха заключили в стаята, след като съм заспал, бях в стая с Сашо Велев, излезнали да си пият, аз нямам против, но просто ми казах, са 3, 4, 5, приберете се, нали, дайте сутринта поне да излезнем горе да отчита ви на мачовете. Те решили да ме заключат и да си допиват до сутринта, обаче аз събудих през нощта, никой не дига телефони, аз съм заключен в стаята, не знам какво се случва, отдолу купон. Най-накрая Жорката Делев ме отключи и успях да слезна долу да видя. Нямаше един читав от моите, но на другия ден, както казах, след тази алкохолна вечер победихме Виламарк. Това е красота на тия турнири. Всичко се случва, имаш си банкетна култура, така че това е най-красивото на тия турнири. Ами това е едно от красивите неща на мини футбола. Не си задължен, не си така обременен с победи и може би за това толкова се получава нещата на доста от отборите и като цяло на нас като население, нали, явно ни се отдава мини футбол, защото никой не те задължава с нищо, не те обременява да спечелиш тази купа. Дори 5 поредни да спечелиш, 6-та нищо не те е обременило. Това е